Здравейте, аз съм Васил Стоянов от Beta Trader. Това е кратък обзор на случващото се на Форекс пазара. Днес сме 23.3. Виждаме, че покачването при евро-долар продължава. Това, което говорих в следващия начин, че е възможно да тестваме последния връх, най-високата точка за 2017 година, е факт. Все още нямаме по-високи нива, но цената все още не пада, няма и обръщащ меч и сигнал от японските свещи. Ако погледнем на един час, виждаме, че това ниво е 1.07.720 от съпротива, виждаме тук няколко пъти съпротива, се превръща в подкрепа и докато остава такава подкрепа, вероятно ще направим по-висок, поне малко по-висок връх от последния, който имахме. Така че, може би това ще е последната крачка нагоре на текущото възходящо движение, което имаме. След това очаквам по-сериозни колебания, но след като направим малко по-висок връх в тази зона, очаквам по-сериозни колебания. Как ще разбера, че текущото възходящо движение е приключило? Ами такива нива, които са били съпротива, започват и след това ставаха подкрепа. Не се случва повече. Нали? Пазара ги преминава и те след това си остават пак съпротива. Това е много добра индикация. Долар иена, виждаме, че имаме пробив на нисходящата долната част на рейнджа, на подкрепата от 111,60. В такива случаи е нормално да се вземе разстоянието, в което цената е било в рейндж. Виждаме, че това са малко над 300 пипа, около 330 пипа и да не се нанесат в обратна посока, но виждаме, че в такъв случай таргет би бил около 108,40, но когато минем на по-малка времева рамка, виждаме дивергенцията, виждаме несигурността при това последно движение, което имаме от днес. Ако трябва така да го означа, това е третия опит да се проби нивото 110,72. Виждаме веднъж с формирано доджи, тук нямаме обръщаща формация, мисля, че не затваря над средата. Това не е обръщаща формация в момента, защото не е чук, но дългата долна сянка показва активиране на купувачите на тези нива. Така че ако цената се върне обратно в рейнджа над 111,60, може да кажем, че този пробив ще е фалшив. И обратно, ако това ниво 111,60 предполагам, че ще бъде тествано, но остане съпротива за цената, тогава по вероятно спад до посочените нива 108,40. Така, преминаваме към паунд долар. Въпреки колебанията, които имахме в средата на седмицата, паунда продължи да поскъпва срещу щатския долар. Виждаме, че нивото от 1.24 беше преодоляно, от 1.25 също, макар че имаше колебания около него. Нивото, което предстои да бъде тествано е 1.2056, за което говорихме в седмичния анализ, така че вероятно днес цената ще затвори над средната линия на Болинджер. Това показва начало на, според моите стандарти, на възходящо движение. Не бих бързал с дълги позиции, точно заради близкото ниво, важно ниво на съпротива, но ако то бъде преодоляно, такива позиции биха били по-оправдани. Следващите нива, на които може да търсиме съпротива за цената, се вижда кръгото на 1.27. Малко изненадано останах при австралийски щатски долар, защото очаквах, че цената ще затвори поне над първото ниво на съпротива от 0.773. Това не стана, цената не успя да затвори над него, получи се мечо поглъщане, което потвърждава предишното мечо поглъщане и това ниво, че остава ниво на съпротива. Виждаме сега, че започна спад, линиите на Bollinger Band са хоризонтални и това, което на пръв поглед изглежда
вероятно е да сме влезли с някакво по-широко странично движение. Другото, което забелязвам е, че това ниво, което маркирах в момента, играе важна роля. Малко под него сме имали ниво на подкрепа, после съпротив, сега пак почва играе роля на подкрепа, така че трябва да го следиме как ще реагираме. Ако цената започне тук да се покачва, евентуално може да има повторен тест на 0.773. Това ниво почти съвпада с средната линия Болинджер, така че затваряне под него ще даде по-голяма вероятност за странично движение между 0.75 и 0.773. Новозеландски щатски долар. Тук имаме затваряне над средната линия на Болинджер. Това движение официално е приключило, макар че имаше индикации по-рано, че това става. След това обаче виждаме 3 дни на несигурност. Няколко свещи с малки тела, разбира се, ако днес така приключи тази свещ. И голема горни и долни сянки, това показва несигурност, така че за сега това движение е приключило, но бъдещата посока на пазар не е толкова ясна. Това, което говорихме, че в такива случаи предпочитам тест на това ниво, което е много важно на седмична графика, но преди това искам да видя как цената ще реагира. Ето на това ниво тук. Извинявам се, 0.714, защото то беше важна подкрепа и евентуално дали ще се превърне в съпротив или ще бъде преодоляно. Несигурност имаме при следващата валутна двойка щатски-канадски. Цената затвори под долната линия на Болинджер миналата седмица, но вижте по тази седмица от тогава пак имаме несигурност на пазара. Високи, голяма горна сянка, голяма долна сянка, тук са еквиваленти. Това показва несигурност на пазара. Все още нямаме ясна посока след това последно движение. Това е така заради колебанията в цената на петрола от една страна и от друга страна липсата на поскъпване при щатския долар. Виждате на по-малка времева рамка, разширяваща се като фония корекция, точно тази несигурност, за която говорихме. Последно ще погледнем златото. Тук няма голяма промяна. Цената намери подкрепа на средната линия на Болинджер и сега се подготвя за тест на предишния връх 1262,95. Така че как ще реагира цената на това ниво е важно. За мен с по-голяма важност е ето тази нисходяща тренд линия, която виждаме. Разбира се, това е на седмична графика. Ако минем на дневна графика, виждаме, че цената направи двойно дъно, бичото поглъщане, за което говорихме в седмичния анализ, и сега вероятно тест, като тук подобно на австралийски щатски долар може да останем в някакво по-така широко странично движение, докато бъдат пробити двете граници 1198, 1262 и 95. Най-важното при тази валутна двойка е тази нисходяща тренд линия, която се оказва съпротива за цената, виждате, дългосрочен план. Затова е толкова важна. Това беше краткия видеоанализ. Разбира се, в момента не е толкова кратък вече. Надявам се да ви е бил полезен и ви пожелавам успешни сделки. Благодаря за вниманието.